става между теб и мен. Докато се страхувам, всъщност се намирам. И намерих теб. Най-ценното щастие в живота ми. Намерих те. Божидара! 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 Когато съм се родила, мама и татко са се чудили на кого да ме кръстят. И са измислили най-прекрасното ми име. Аз съм била техният дар. Дар от Бога. През изминалите години ме даряваха със самота. Даряваха ме с трудности. Но сега разбрах, че всичко, което някога съм имала, съм го постигнала благодарение на теб. Мой въобразим дядо Коледа. Не е празна моята стая и тази Коледа. Наредена е с хиляди играчки, със светещи лампички. Докато имам и една горяща свещ, ще вярвам в пресечната точка на миналото и настоящето. В преплуването на бурната река, в другарчето ми почина. Миришещите картинки, които разменях, когато бях малка. Стойността на всичко това, което някога съм имала в детството ми, сега е като пълен кашан с подаръци. Намерих я след толкова години касетката ми. Лентата на живота ми, която изкачаше. Която бе събрала всичките ми дни. Развъртането на живота е като шайба, която можеш да натиснеш. А силата на копчета определяш самия ти. Може и да рестартнеш. Но никога няма да бъде като в началото. Моето начало започваше в онази улица. Без име. Аз съм тази безименна. Тогава кой?
не е ли онази пулсираща история? Онова бягство от самотата? Значи ли, че за да се намериш, трябва да бъдеш свободен? Значи ли, че трябва да скъсаш с всичко, за да започнеш от начало? Тишината на онази зимна нощ, като зимна приказка, в която снежинките описваха невероятна траектория, спускайки се и бягайки. Тогава в нощта, сред влака, тръпваш и бягаш. Студено ми е, Божидара. Студено ми е. Върви си, студено ми е. Моята коледна приказка е приказката без край. Тя винаги има начало. А краят ти е някъде там. Мила Божидара, кашонът ти пристигна. Върви си самота. Празнината на един кашон ще свърже ремните. Когато знаеш, че няма състояние на покой. Всичко е разстоянието между две отделни човешки хрумвания. След утрото, което посрещнах, трябваше да тръгна за там. Знаех, че ще бъде студено, но дори не подозирах, че ще ми се случи всичко това. Обичам неочакваните неща, но не и точно това. Брудно било щастието, казаха ми. Ами ще го издирим. Самотата не е като да стоиш под чадър и заболя. Дъжд от бомбони. Ще има и за теб, ако много слушаш. Tell me what happened to me. Нотите на живота.
бурната страст да преплуват онази река, за да стигнат до отсрещния бряг, защото там ги чака другото и различното. Тогава какво има тук? Защото между тук и там бяга делник. Ти може и да не знаеш.